Започваме с новината от вчера. Смъртта на руския опозиционен лидер Алексей Навални. Най-отявленият критик на Владимир Путин неочаквано издъхна в затворническата колония зад полярния кръг, в която режимът го прати след три последователни присъди. Ето първите думи на съпругата на Навални, Юлия. Но если это правда. Ако това, което чуваме, е вярно, искам Путин и цялото му обкръжение да знаят, че ще бъдат подведени под отговорност за нещата, които сториха на нашата страна, на моето семейство и на моя съпруг. И този ден ще дойде много скоро. Путин е отговорен за смъртта на Навални. Путин е отговорен. Това, което се случи с Навални, е поредното доказателство за бруталността на Путин. Путин е отговорен. Смъртта на Навални идва буквално месец преди президентските избори в Русия, където Владимир Путин ще се бори за пореден мандат. В студиото сега е политологът Огнян Минчев. Здравейте! Здравейте! След серия мистериозни инциденти, при които загинаха част от бивши приближени до Кремъл, отявлени критици, идва и смъртта сега на Алексей Навални. Изненада ли ви това и момента, в който загина Алексей Навални? На пръв поглед е парадоксално да допуснем, че едно убийство на Навални може да се случи точно в навечерието на президентските избори и точно тогава, когато Путин проведе международна акция за подобряване на своя, така да се каже, имидж с интервюто с Карлсън. Но логиката на подобни режими е парадоксална. Ние не можем да твърдим, че е било целенасочено убийство, а не една естествена смърт, но тя е така или иначе убийство, независимо от това дали конкретният повод за смъртта на Навални е бил болест. Тъй като Навални прекара 300 дни без прецедент в карцерите на тази северна колония, той бе убит от режима на практика и последствията от това убийство ще легнат върху режима с цялата си сила, с цялата си тежест. Още когато Навални след неуспешния опит за отравяне, защото това е, ако... Аз не знам, понякога съвпаденията са странни, но той беше отровен и едва беше спасен. Тогава, още когато се завърна и той избра да се върне в Русия, задавах въпроси на моите гости, защо всъщност го направи? Имате ли вие този отговор на този въпрос? Защо Навални избра да се върне в Русия при положение на Русия на Путин, която очевидно нямаше да му прости? Вижте, Навални е поредна фигура от тази невероятна поредица от личности, която, да речем, в новото време започва с Махатма Ганди и е известна със стратегията на мирната съпротива срещу насилието. Махатма Ганди, Мартин Лутер Кинг, Нелсън Мандела, Аун Су Чи в Непал и така и в Бутан и така нататък, извете, в Миянмар и така нататък. Проблемът е в това, че за да преследваш успешно една стратегия на мирната съпротива, ти трябва да имаш срещу себе си противник, авторитарен режим, който все пак не е загубил човешкия си облик, не е загубил моралната си физиономия, човешка. Mm-hmm. В случая с режима в Кремъл, очевидно е, че ние имаме на лице пример за пълна дегенерация, за пълна липса на морален облик, поради което тази съпротива, която Навални се опитваше да упражнява, се оказа практически неуспешна в политически план. Но тя ще толкова по-успешна, тя ще се окаже в един морален, трансцендентен план, защото Навални ще бъде фигура, която ще стряска сънищата на режима много време, за много време от тук нататък. Между другото, да споменем, че там в тази колония, която той беше пратен, зад полярния кръг, това е част от сталинския ГУЛАГ. Още тогава е била изградена тази колония. И като казвам ГУЛАГ и Сталин, да се сещам за онази крилата фраза: има човек, има проблем, няма човек, няма проблем. Има ли бъдеще Русия далеч от диктатурата? Трудно е да се отговори на този въпрос. Русия е една особена страна.
която има изключително изключителен елит, интелектуален, морален елит, хора, които са останали в историята със своите невероятни постижения в литература, в наука, в изкуство и в морална философия и в пример за живот на основата на морала, на ценностите. И също така Русия е мястото на най-тъмните режими, на най-репресивните режими, на най-голямото човешко падение. Русия е поляризирана страна от морална гледна точка. Именно заради това трудно е да се каже какво е непосредственото бъдеще на Русия. В дългосрочен план ние всички сме оптимисти, но от политически план нас не интересува не дългосрочната, а краткосрочната и средносрочната перспектива. А всъщност обезглавена ли е руската опозиция със смъртта на Алексей Навални или виждате възможност за някакво противодействие? Политически днес руската опозиция се намира в много тежко състояние. Навални, включително и заради това, пое този невероятно голям риск да се завърне в Русия, защото една опозиционна фигура, която живее в чужбина, няма същата тежест в политическите събития на страната, в сравнение с една политическа фигура, която е опозиционна на място. Именно заради това и хора и като Немцов, и като Политковска, и като Навални избраха огромния риск да живеят в Русия и да бъдат опозиционери. А днес в Русия няма фигура с мащаба на Навални, въпреки че ключови негови сътрудници, като Карамурза и някои други, продължават да бъдат в Русия. Те са затворници, политически затворници на режима, но руската опозиция е наистина сериозно отслабена със смъртта на Навални. Аз не случайно казах и за предстоящите президентски избори, колкото и да е странно това словосъчетание, когато става въпрос за избор в Русия. Последната седмица, всъщност последните 10 дни, един от сочените за опозиционни лидери, Борис Надеждин, беше дисквалифициран. Представете си, що за ирония е опозиционния кандидат да носи името Надеждин. Надеждин, но какви са очакванията ви, вашите, от този вод? Диктаторите нямат чувство за хумор, така че фамилията Надеждин в случай едва ли говори нещо на тези, които са го дисквалифицирали. Няма да има изненади на тези избори. На практика има допуснати още трима кандидати, ако се не лъжа, освен самия Путин. Да, мога да ги кажа дори. Значи тримата кандидати, които ще се борят с Путин за президентския пост, е Николай Харитонов. Той е кандидат на комунистическата партия. Наследника на Жириновски, Леонид Слуцки и Владислав Даванков, това име най-вероятно на никого не говори нищо, но той е част от една нова формация, казват се новите хора. Ма те са толкова нови, че господин Даванков е заместник-председател на Държавната дума. Що за избор имат руснаците на президентските избори? Разбира се, че това не е реален политически избор. Това е нагласен избор. Дори преброяването на бюлетините вече в условията на този режим в Русия е чиста формалност. Ще бъдат обявени резултати, за които е взето решение на върха да бъдат точно такива. А може би сега в тази ситуация на Путин ще му бъдат необходими малко по-високи резултати, отколкото предния път, за да може да докаже, че се радва на всенародна подкрепа на агресията, която упражнява срещу Украина. И сега да прехвърлим малко пък в другите президентски избори, които се очакват с нетърпение. Това са американските. Те ще се проведат в края на годината, но една реплика на кандидата, по-скоро не кандидата, човека, който се бори за номинацията на републиканците, Доналд Тръмп, бившият президент, концентрира така много внимателно наблюдателите и тя е следната, че той дори би насърчил Русия да прави каквото си иска с членовете на НАТО, които не изпълняват ангажиментите си да покриват онези 2% от брутния си вътрешен продукт за отбрана. Вижте, Тръмп е типичен популистски кандидат. Характерна за популизма е една безотговорност на думите, както и на действията, поради обстоятелството, че популизма е фокусиран върху краткосрочното въздействие, което упражнява върху тези, които трябва да поведе, които трябва да му се доверят. От тая гледна точка Тръмп говори такива неща, откакто го познаваме на публичната сцена, но наистина неговата визия за света... Чак до такава степен не си е позволявал, между другото. Така е. Така е, да. Така буквално е. Да постави под съмнение
структурата на НАТО, на член 5, който е най-гарантиращият сигурността на държави, които не могат да се изправят срещу една сериозна руска военна машина. Тръмп очевидно няма съзнанието за сложността на тая система, която наричаме система на международни отношения, и за мястото на Америка и на нейния президент в тая система. Той има една представа за отношенията в света като пазарни отношения и разглежда силата на Америка, Америка като силния фактор в международните отношения, едва ли не като един въоръжен бодигард, който събира парите, който му плати, го защитава, който не му плати. Бодигардът с крака върху масата и спура в устата наблюдава как Путин или някой от другите диктатори се разправя с некоректния длъжник. Това понятие за международните отношения се прояви в значителна степен и по време на първия мандат на Тръмп. Особено и когато той показа една доста голяма симпатия към поредица от диктатори, включително Ким Чен Ун и Путин. И едно твърде... Той ги нарече много умни хора. Да, и едно твърде злобно, твърде неприязнено отношение към ключови съюзници на Съединените щати и техните официални представители в рамките на G7 или на НАТО и така нататък. Последен въпрос, касаещ американската политика. Вчера съдия в Ню Йорк наложи една колосална санкция. $355 милиона на Тръмп по делото за измама. Само да припомним, че преди 10 дни той беше осъден по едно друго наказателно дело, което ще бъде ожалвано, разбира се, но там са 80 милиона. Така че близо половин милиард вече му се трупат на сметката на Доналд Тръмп. Това може ли да го извади от състезанието до края на година? Десетки са делата, които се водят с Тръмп на различни равнища, на щатско или на федерално равнище, но може би най-значимо сред тях, което би могло при определени обстоятелства да го извади от президентската надпревара, е делото, което се води срещу него по повод на събитията от 6 януари 2021 година, когато негови привърженици проникнаха в сградата на Капитолия. Ако по това дело той бъде признат за виновен в организирането или потикването на тези действия, тогава наистина може да се окаже в невъзможност да продължава кампанията. Миналата седмица говорих точно за тази процедура, стартирана в Върховния съд, но там поне първоначалните въпроси, дори от съдии, които са номинирани от Джо Байден, не дават повод да се мисли, че Доналд Тръмп ще бъде изваден от бюлетината. Още повече, че това е поискане на щата Колорадо. И там въпросите бяха, може ли един щат да решава кой да бъде националния кандидат. Това говорихме миналия път, ако искате, вземете отношение, но... При този казус, според мен, Върховния съд добре защити позицията си, защото ако на щатско равнище може да бъде дисквалифициран национален кандидат за публична длъжност, то тогава това представлява доста сериозна ерозия на общо националните прерогативи, включително права на тези, които се кандидатират за публични длъжности, в полза на една или друга щатска легислатура, нещо, което Върховният съд постави като съмнително от гледна точка на американската конституция. И така да преминем към българската политика. Озаглавих разговора ни термина наближава. Какво ще се роди на ротацията, от ротацията на 9-я месец? Имате ли отговор на този въпрос? Какво ще се роди? Няма да се роди нищо особено в случай, че въобще се осъществи подобен процес на ротация, защото има определени намеци, които идват и като слухове, и като полуизказвания на политически лидери, за това, че ротация може и да няма. Тълкуването на едно подобно... Очаквате ли го това? Между другото, премиера Денков да продължи да бъде премиер, а Мария Габриел да продължи да бъде вице-премиер и министър на външните работи. Оказва се, че това е един възможен вариант, включително и поради това, че за ГЕРБ, може би в известна степен и за ДПС, не особено интересен по-настоящен премиерския пост, както и не особено привлекателно поемането на
публична, ключова отговорност за управлението на страната, начало с техен премиер, което означава, че при определени обстоятелства наистина може да има отказ от ротация и да продължи настоящето статукво, което така или иначе продължаваме промяната Демократична България допуснаха да бъде в интересен смисъл небалансирано. ППДБ притежават публично по-голямата част от министрите и публичната власт, а ГЕРБ и ДПС притежават доста сериозни властови механизми, които работят на едно второ ниво, не толкова видимо публично ниво. Нали всичките са на първия ред, ако мога да перифразирам част от интервюто на съпредседателя Кирил Петков. Така е, те са на първия ред, но нямам впечатление. Няма ли разбирателство в този смисъл? Нямам впечатление Борисов и Пеевски, бидейки на първия ред и не разполагайки с своя публична квота в изпълнителната власт на ниво министри, да се чувстват особено ощетени от това. Mm-hmm, да. Рискува ли Николай Денков обаче да остане в историята не с, примерно, с вдигането, макар и частично, на шенгенската бариера, колкото с искането си да бъде министър на външните работи? Как си го обяснявате и вие това желание, изразено да имат втори глас навън? Какво означава да имаш втори глас навън? Откровено казано, за мен начина, по който беше поставен този проблем, всеки проблем може да бъде поставен като политически проблем, така или иначе, но начина, по който този проблем бе поставен, включително и от Кирил Петков, като, нали, лидер на Продължаваме промяната, беше, меко казано, много странен. Да използваш аргумента за това, че собствената ти партия трябвало да бъде по-добре представена в международен план и заради това да искаш позицията на външен министър, която е позиция, представляваща национални, а не партийни интереси, това е или невежество, или арогантност. Но Денков, който според мен се справяше прилично с своите ангажименти на премиер, в тази много сложна ситуация, в която трябва да се съобразява с множество фактори около него в политическото пространство, самия той, ангажирайки се с това искане непременно да притежава позицията на външен министър, малко олекна в публичните оценки, които иначе заслужи с работата си като премиер. Добре. Благодаря. Ще наблюдаваме, както се каза. Това беше политологът Огнян Минчев. Ние продължаваме нататък. Ето как.